Нямаше бисквити, нямаше пудинги, но имаше ябълки и една фурна, която знаеше как да стопли душа. Избираш най-здравите ябълки, миеш ги не с мърморене, а с внимание. Издълбаваш семките, правиш им сърце, после отваряш буркана с захар. Ако има канела, си щастлив, ако не, пак става. У нас канелата беше лукс, захарта на око, а любовта без мярка. Във всяка ябълка захар до ръба, малко канела, ако си от по-меките. Слагаш ги в тава. Чаша вода на дъното, да не им пресъхва думата. 180 градуса, около 40 минути. Ще ги познаеш по миризмата. Сладка, карамелена, като дядо с бомбон в джоба. Кожата се напуква, сокът тръгва и кухнята вече не е просто стая, а спомен. Сервираш я топла или студена, с сладко, с мед или просто така. А у вас правят ли още печени ябълки? Или чакаме зимата да ни ги върне от детството?